Хора, нека да почнем този много лесен дебат. Готови ли сте? На първата позиция виждаме, че имаме Nintendo. Според мен нарочно са го сложили първо, за да може да се види кои са некадърниците, които ще го изберат, за да го махнат от тук. Според мен, за да махнеш Nintendo, трябва да си чувствителното създание на Земята. Защото вие ги съдите изцяло по неща, които са се случили наскоро. Microsoft е тук. Хора, нека да не забравяме коя компания започна платените абонаменти в гейминга. Нека да не забравяме коя конзола няма смисъл да си я купуваш, защото няма ексклузиви. Нека да не забравяме коя конзола беше направена, за да конкурира Nintendo. И коя беше направена, за да конкурира PlayStation. Буквално какъв е смисълът на Xbox да съществува в тази ситуация? Game subscription-ите. Xbox ги започнаха 2002 с Xbox Live. После имаме PlayStation, които 2010 направиха PlayStation Plus. И Nintendo Switch Online, който дойде 2018. Nintendo нямаха платен абонамент до 2018. И даже Nintendo най-късно започнаха да правят и DLC-та и тем подобни. Забележете как изобщо не бараме Steam. Steam не са бара. Nintendo са измислили геймпада. Контролера, гейминг контролера, както го знаете днес, съществува по дизайна на Nintendo. Всеки контролер, който фанете, това е пипнато е от Nintendo просто. Гейм контролера не е измислен от Nintendo, но геймпада, където това нещо го фащаш и го държиш в ръцете, има D-pad, има бутончета. Това е измислено от Nintendo. После PlayStation ги копираха, но естествено промениха малко дизайна. Просто самата концепция е същата. Добре, да си представим свят, в който Halo игрите можем да намерим само на Xbox. Останалите Sony ексклузиви можем да намерим само на PlayStation. Да си представим, че те не са в Steam и не можеш да ги играеш на компютъра. Nintendo имат най-голямо разнообразие от игри, те имат най-креативните игри и те са доказателството, че не ти трябва хардуер, не ти трябват графики, за да имаш добра игра. До някоя степен те накараха разработчиците да си оптимизират игрите, защото PlayStation, въпреки че PlayStation 5 е силна конзола, много от игрите са зле оптимизирани. Как оптимизираш игра зле за PlayStation 5, като е толкова мощна? PlayStation 4 и Xbox One не рънват Dragon Ball Sparking Zero. Nintendo Switch едното обаче ще рънва. What? Това е до оптимизация. И после имаш факта, че всяка конзола на Nintendo е едно поколение по-слаба от сегашното. В някои случаи даже 2 поколения по-слаба. Като например Nintendo Wii. Nintendo Wii е от най-продадените конзоли на всички времена и някакси е много слаба хардуерно.